послание към Колосяните, глава 1, стих 19. Защото Отец благоволи да всили в Него съвършенната пълнота и чрез Него да примери всичко със себе си, и земните, и небесните, като въдвори мир чрез Него с кръвта пролята на Неговия кръст. И вас, които бяхте някога отстранени и врагове по разположение чрез лите си дела, сега примери чрез Неговата смърт в плътското му тяло, за да ви представи пред себе си святи, непорочни и безупречни. Ако останете основани и твърди във вярата и без да се помръдвате от надеждата, открита на нас в благовестието, което сте чули и което е било проповядано на всяка твар под небесата, на която аз, Павел, станах служител. Да бъде благословено Божието Слово, може да седните, мили брати и сестри. Темата, върху която ще разсъждаваме днес, той е текст, който прочетахме, можем да го обобщиме по начин. С него не можеш да се разбереш. Не можеш. Той е много по-велик от тебе. Той е много по-чуден от тебе. Той е, той е свят, той е безгрешен, той е безкраен, той е всевишен. Той е... Какво можеш да му предоставиш от себе си, че да се разберете? С Него единствено можеш да се примириш. И това прави нашия Спасител, това прави Бог чрез нашия Спасител Исус Христос. Не можем да се разберем с Бог. Не можем. Ние сме, апостол Павел използва тази фраза, нашето унизено тяло. Тялото ни е унизено, естеството ни е унизено, смачкано е от греха. Какво можем да отидем, с какво можем да да дискутираме с какво можем да се разбереме пред Бог. Ако си спомняте в на Библията, в най-старата написана книга, най-първата написана книга, не хронологически битие и изхута ми, най-старата, това е книгата Йов. Там намираме най-стария текст на, на еврейски. Йов казва там нещо много интересно. Вие спомняте историята всъщност каква е. Бог се хвали пред Сатана, колко читав, колко добър, колко честен, колко праведен е Йов. Спомните ли си историята? И му казва, погледни го, като него друг няма. Той прави това, той прави това, той прави това. И Сатана почва по всякакъв възможен начин да му казва, ма напразно ли Йов се покланя на Бог. Та ти си го облякал с благословения. Обкръжил си го с защита. Обкръжил си го с всякакви възможни неща и благословения и каквото и да, да искаш. И Бог му каза добре, давам ти право над него, над дума му, само не го убивай. До там ти е позволението, което ти давам. И накрая се оказва, че книгата Йов не е книга за страданието, а е книга за духовната война. За тая духовна битка, през цялото това време, Йов не може да разбере откъде му идват проблемите, като през цялото това време, ако спомните четири от неговите приятеля, първо трима и накрая едва, още един, които постоянно това му казват: Йов съгрешил си. Бог праведен човек няма да накаже. И буквално ако почетеме техните. Мисли, ми той е книгата Притч. Всяка една глава може да я намерим там в техните изказвания. Обаче Йов казва: Да, аз съм грешен като естество, обаче нямам конкретен грях, който да съм направил, за да се случи това нещо с мене. И Йов изпада в една трудност, която си казва: Не мога, не мога. В един момент казва: Прокледа един, я, в който съм се родил. Трудност, трудност. Ние, които четем книгата, сигурно си казваме: Йов. Йов не е Бог, Йов сатана е това, е, това е изпит върху тебе, това е духовно изпитание. Ама като четем книгата го знаем това, но докато, докато той преминава върху това, той не знае. И в един от моментите на своето си недоумение, защо е толкова трудно, защо е толкова притеснително, защо е толкова странно, чуйте какви думи казва той. Защото той не е човек, както съм аз, за да му отговоря и да дойдем заедно на съд. Буквално означава да се разберем. Няма посредник помежду ни, който да сложи ръката си върху двама ни. Нека отегли от мене тоягата си и ужасът му да не ме плаши, тогава ще говоря и няма да се боя от него, защото в себе си не съм така оплашен. Йов казва, не мога да достигна до него и да се разбера с него. Той е Бог, аз не съм. Имам нужда от посредник. Ама такъв посредник, който да има властта да сложи едната си ръка на Божието рамо, кой може да сложи ръка на Божието рамо. И едната ръка да я сложи на моето рамо. Ще кажеш, че Йов в купнежа си в най-старата книга на Библията казва «Трябва да дойде Богочовек, такъв с божествената си идентичност да сложи ръка на Бога и такъв с човешката си идентичност да сложи ръка на мене и да ни помири, да ни примири». А Йов казва «Да бъде посредник». Мили братя и стри, послание към колосаните говори точно за този купнеш, който Йов има. Посредник има, посредник е дошъл, не е един от нас. А е Божия син, който се е въплатил и е станал 100% човек и 100% Бог. И може да сложи ръка и на Божието рамо, и на твоето рамо. И да има помирение между нас и Бог. Защото с Бог не можем да се разберем. Йов го казва: Аз съм човек, той не е. Как мога да седна да говоря с него? На какъв език? Какви са разбиранията? Моите са и такива, неговите са цялата Вселена. И красивото в християнството, мили брати и сестри, е, че Бог не ти казва, о, ти трябва чрез много упражнения и неща да, да се издигнеш духовно до степен да можеш да говориш с мене, до степен да имаш, а, а как се казва, да седнеш и да говориш с мене, да се разбереме. Бог осъзнава нашето окаяно състояние. И Бог се навежда и Бог се ограничава. Думата, която се използва на гръцки е кеносис, което означава изпразва се, т.е. Исус Христос се отказва от привилегиите си, които има като Божий син и става като един от нас. Той става ограничен във времето, в пространството. Той става ограничен по всякакъв възможен начин, за да може съвършенно да състрадава с тебе и с мене. И това е много важно да го осъзнаем. Когато ти и аз страдаме, отехата ни не трябва да е баба Пенка, която преди 40 години е била в тая църква и е помагала или който и да е. Отехата ни трябва да е Христос, Божия син, който смири себе си, беше богат, стана беден за нас, за да можем ние да се обогатиме от, неговото, от неговата беднотия. Това е красотата на християнството. Бог ти казва, отехата ти е в моя син. Примера за живот е в моя син. Той се смири, той страда, той минаваше през трудности. Гледай него, гледай него, гледай него. Ако спомняте книгата Еврей към нейния край, едно от нещата, които казваше автора е, Нека тичаме с зор към нашия Спасител, към Господ Исус Христос. Начинателя и завършителя на нашата вяра. Ако искаме пример на подражание, пример за поклонение, пример за смирение, пример за всичко, Божия син. И апостол Павел казва по-нататъка, вдъхновен от Бог, може ли да кликнеш, че не излиза? Защото има само един Бог и един посредник или един худатай между Бога и човеците. Човекът Христос Исус. Това е много важно да го осъзнаем, мили брати и сестри. Купнежа на Йов беше кой ще е този худатай между мене и Бог. Ма да е такъв, който на Бог спокойно да сложи ръка на рамо, и ръка върху неговото рамо и един върху моето рамо и да ни примери. Апостол Павел казва, Йов купнежът ти е отговорен. Исус Христос. Той е единствения посредник между Бога и човека. Ако спомните, мили брати и сестри, миналия път, това, за което говорихме, бяха едни от най-великолепните стихове, изразяващи същността, величието и славата на нашия Господ Исус Христос. Надявам се, поне да сте прочели текста, ако не сте изслушали проповета, но това, което искрено се надявам, това във вас да породи две неща. Първото е смирение. Ние се знаем какви сме. Ние знаем, поне чрез текста, кой е той, какъв е той. И въпреки това днеска текста, който четахме на две места, ни се казва, чрез неговата кръв, чрез неговите рани, чрез неговата смърт, дойде нашето спасение. Та първото нещо, което трябва да породи в нас е чувство на смирение. Кой съм аз? Че Божия син да даде живота си за мене. Защото само когато дойде това чувство на смирение в нас, мили братя и стри, тогава Библията казва, Господ може да те издигне. На смирение дава благодат, на горделивия се Противи. И когато ти имаш Божията благодат, и когато имаш Божието благоволение и когато имаш това смирение в твоята душа, тогава Господ може да ти използва за абсолютно всяко едно служение в църква, извън църква и където и да е, защото ти вече каквото и да правиш, го правиш за Божия слава. Дали си а, човек в, на изкуството, за Божия слава, дали си бизнесмен, за Божия слава, където и да си. И ти имаш една друга привилегия. Исус Христос казва, вие сте свидетели. Знаете ли каква е ролята на един свидетел в съда? Само да каже това, което е видял. Той няма право да философства, няма право да обяснява, няма право да като апологет да защитава и такива неща. Той има единствената привилегия да каже това, което е видял. Исус, когато казва на Тебе и към Мене, ще ми бъдете свидетели до края на света, Той не иска ние да спорим, да философстваме, да се, да се дразним с другите. Той не иска ние да атакуваме, ние да си измисляме врагове и такива работи. Той иска да разкажем на хората това, което сме преживяли. Неговата прошка, Неговия мир и неговата благодат. Защо? Защо Исус не иска ние да ходим да водим войни и да си търсим врагове и такива работи? Текста, който прочетахме предния път и пред, предполагам днеска, ни обяснява едно. Той е Господарят на Вселената. Дори днеска в твоите и в моите очи да изглежда, че един вид Бог е изтървал нещата, и нещата не се получават така, както трябва да бъдат. Следователно, трябва да помогна на Бог. Бог контролира абсолютно всичко. Ако прочетем Стария завет, Бог няма никакъв проблем да използва езическия цар на Вуходоносор, за да изпълни целите си. Бог няма никакъв проблем да изпълнява който си иска, египетския, тирския, сидонския, който иде от невярващите владетели, който идея от невярващите хора, за да може да бъдат постигнат неговите цели. Нашата цел е най-единствена да бъдем свидетели за този велик Бог. Ние сме царско, свещенство, свят народ, избран от Бога да възвестяваме. Неговите прелести. А кой е той? Той е този, който ни извади е от царство на тъмнината и ни е приселил в царството на Неговия възлюбен син. Това е Твоята и моята задача, мили братко и сестро. Ние битки не водим. Ние трябва да обичаме. Не си отмъщавайте, възлюбени. Това е Божие дело, а Вие прощавайте прощавайте, прощавайте. Една от характеристиките на божествения характер е прошката. Исус, ако се спомняте, казваше, когато ви хулят, благославяйте. Когато ви проклинат, молете се за тях. Защо? Защото така ще приличате на вашия Отец на небесата, който дава и на добрите и на злите. Та Ти и аз в светлината на величието на нашия Спасител. Първата ни задача е да се смирим, да осъзнаем колко велик е Той, колко сме нищожни ние и да има живот на благодарност. Втората част е, начина на тази благодарност е да бъдеш свидетел. Където и да си, пред когото и да си, да споделяш за Неговото величие, за Неговата благодат и за Неговата радост, която Той дава в Твоя и в Моя живот. Текста, който ще разгледаме днес, ни казва няколко неща. Първото ни се казва предния път колко е велик Исус. Ако спомняте, ни се казва, че Той е господар на творението, Той е глава на църквата и Той примирява всичко. И земното, и небесното. Той е по-велик от всичко. Няма ангел, който да е по-велик от Него. Исус създаде ангелите. Толкова е велик, толкова е невероятен, толкова е прекрасен. И обикновенно лъжливите учения, ересите, варират около това, коя е личността на Исус Христос. Добър учител ли е? Ангел ли е? Или е Божи син? И после дали е дошъл в плът или не е дошъл в плът, тези неща. Това е основната атака. И ние това го знаем. Ако седнем да говорим с човек от улицата и говорим за Бог, никакъв проблем. Бог, Бог, Бог и той Бог, Бог, Бог. Но в момента в който кажеш Исус Христос, ще кажеш, че на този човек рога му изникват. Почва една атака. Ма ти почваш да съдиш. Ма какви са тия глупости? И атаки, атаки, атаки от всякакъв род. Защо? Защото Исус Христос дойде и каза Мене си видял, Бог си видял. И апостол Павел ни каза Той е посредника. Толкова ще се рита против това име защото Той е истината, а ние сме свидетели на тази истина. Та ако дойде гонение в твоя живот, мили братко и сестро, в дума ти, заради Словото, не бой се. Господ благоволява в това, през което минаваш и ще ти даде сила. заради посвещението ти на Господа, ако има проблем в твоя дом, не се притеснявай. Ти се посвещаваш на владетеля на Вселената и на него искаш да угодиш, а не на тези, които са около тебе. Защото това е огромното изкушение. Ние жадуваме да бъдем приети. Така сме създадени. Затова Господ е основал и църквата, мястото, където да бъдем приети, които и да сме, каквито и да сме. Всичките болни, духовно, всичките имащи нужда от една милост, всички имащи нужда от една прошка, всички имащи нужда от един Господ. Там е надеждата, там е радостта, дългодишна Бога, не на човеците. И там е най-голямата битка в нашия живот. През цялото време в посланията е била, и плановане. Колосяните тук са атакувани от два вида учения. Едното е гностиците, казахме. Те казват, абе, ти вярваш, ама ти трябва духовни опитности. Трябва да виждаш ангели. Трябва да говориш с ангели. Той нататък ще го спомене във втора глава. Идват после евреите и казват, не, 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 трябва аскетичен живот, трябва това да едеш, това да не едеш, това да правиш, това да не правиш. Не пипай, не докосвай, не вкусвай всички тия правила, които са. Та, Христос е хубаво като начало, но от тук нататък изграждането ти, пълнотата на твоята вяра става реална само когато правиш това, което ние ти кажем. Апостол Павел казва глупости. Вижте първи стих. Защото, Отец благоволи да всели в Него в Христос. Пълнотама каква пълнота, какво казва текста? Съвършената пълнота. В момента в който имаш Христос плюс още нещо, ти имаш проблем с Бога. Защо? Защото отиваш срещу Божието благоволение. Божието благоволение е да всели в него съвършенната пълнота. Думата всели е интересна, буквално означава да се намести. Това купуваш си апартамент и се наместваш да живееш в нея. Между другото същата дума се използва когато ние приемем Исус Христос за наш Господ и Спасител. Да се всели Христос мощно във вашите сърца. Буквално означава, взимаш натуралния акт на твоя живот и го даваш на Исус и го приписваш на Исус. И казваш, тоя дом е Христов дом. Тоя дом не е мой дом. Господи, ти владей, ти променяй, ти каквото трябва прави. Това е да се всели Христос мощно в твоето и в моето сърце. Така ни казва и текста тук. Пълнота, никъде другаде няма пълнота, освен в Исус Христос. И обяснява текста: Чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено на човеците, чрез което трябва да се спасиме. По никакъв друг начин няма спасение. Единствено чрез Исус Христос мили братя и сестри. Това е много важно да го осъзнаем. На друго място текста ни казва, Бог казва, този е моя възлюбен син, в който е моето благоволение. Тоест, Бог благоволява спасението да е само чрез Исус Христос. Той е худатаят, няма друг худатай и той е името, чрез което се спасяваш. На друг титлата Спасител не се дава. Само на Исус, титлата Христос означава Спасител, означава Помазаник. Тя е с такова двойно, а, много, с много голямо значение е, е думата. И какъв е този Спасител? Значи първото разбрахме, че той е посредника между Бог и човек. Второто разбрахме, че няма друг начин за спасение. Защо? Защото Бог благоволи да всели, т.е. не е временно, да е спасител само за 2000 години или 2500 години или колкото време там трябва. Завинаги той да е спасителя и да има пълнота, ама да е само в Христос. Чрез него, казва, да примири всичко с себе си. И земните, и небесните, като въдвори мир чрез него с кръвта пролята на неговия кръст. Какво означава да примири всичко със себе си? Осъзнаваме ли, мили приятели, че творението, това около което живеем и ние сме част от него е, как да кажем, бе, нещо не е наред най просто е умираме. По-интересното е, че имаме къвги едни с други. Али да кажеш различни идеологии, да, ама в един дом имаме къвги. В един дом, където съпруга и съпругата трябва спът на едно легло и да имат интимни взаимоотношения, те не могат да се разберат. Ще кажеш, че нещо, че нещо не е наред. И го виждаме творението на всяко ниво, като почнем от основната градивна единица на обществото, до където идея е в постоянен конфликт. С зъби и ногти. С зъби и ногти. В Исус Христос, мили брати и сестри, само в Христос Христос има примирение. Защо? Защо само в Христос? Защо не може да разчитаме на наука? Защо не може да разчитаме на политика? Защо не може да разчитаме на медицина? Защо не може да разчитаме на психология и на такива неща, защото това е света, което пробва. Ами ти си израснал обеден и такъв си бил, сега ще променим начина на мислене. И дават му пари, обучават го да мисли по, по различен начин. Имаш комунизъм, имаш капитализъм, имаш демокрация, имаш, имаш всичко. Но не става. Колко хиляди години човешка история, която на нас е позната, не става. Причината е една. Чуйте какво казва словото. Творението беше подчинено на немощ не по своя воля, а чрез този, който го подчини. Заради греха Господ сложи ръката си на подчинение над всяка една част от творението. И човека и животните станаха врагове. Между другото, когато дойде Исус, спомняте ли си, какво беше взаимоотношението му с така да наречем дивият живот? Когато на Цветница минаваше през в Ерусалим, спомняте ли си, какво яздеше? Необяздено магаренце. Луда работа. Ако сте виждали, аз познавам хора тук, които са падали от магарета, които са били обязвани, представям си какво е от необяздено магаре. И в такава тълпа и всеки да крещи и това, това магарен се вървеше спокойно, ни казва текста. В Марка първа глава ни се казва, че когато Исус беше в пустинята, спомняте си следводното си кръщение, дока го отнесе в, в пустинята, там той общуваше с зверовете. И изведнъж се оказва, че насред свят, който е подчинен, който е противник едни с други зъби и ногти, ние не може да се разбереме, ни с други. Идва един, който, който, няма проблем да има мир с всички. И всичко му се подчиняваше. Спомняйте си, злите духове, които побъркваха хората около Исус, когато го виждаха, или надаваха силен вик, или падаха на колене, или изповядваха кой той, Исус им забраняваше. но винаги правиха това, което Той им казваше. Излез, махни, освободи, иди в свине, каквото иде. Творението му се подчинява. Защо? Защото чрез него Бог е положил цялото творение на подчинение. Исус казва следното, Матей 19 глава. Истина ви казвам. Ще дойде време на обновяване, че във времето на обновлението на всичко, кога ще стане това? Когато човешкият син ще седне на славния си престол. Осъзнаваме ли Величието на Исус, Бог благоволи, в Него да всели съвършенната пълнота и чрез Неговата пролята кръв да примери абсолютно. Всичко. Да има мир в Вселената и в творението, което е проклето. Което означава и друго. Ние като добри настойници трябва да си поддържаме екологията. Да не мърсиме, да не правим глупости и такива работи. Но Земята ще стане обновена, нова, само когато човешкият син седне на престола си. А много важно да го, да го осъзнаем. Продължава нататъка. Ефесиания 1, глава 10 стих ни казва ясно, като ни е открил тайната на волята си според благоволението, което е положил в себе си, за да се приложи когато се изпълнят времената, т.е. да се събере в Христос всичко това, което е небесно и земно. Обръщи ли внимание, мили братя и стри, че постоянно се използва една дума благоволи, благоволи, благоволи? Бог благоволи да всили в Него цялата пълнота. Това е Моя възлюбен син, в който е Моето благоволение. Откри тайната на Своето благоволение. Ще кажеш, че Бог прави всичко това с една обича. Той не е като един цар, който е далече и Бог, който е високо, който само спуска заповеди и би шика и би с пръчката, Той благоволява един ден това, което ние купнеем, да стане реалност. Да се възстановят взаимоотношенията в дума ни с Бога и с, с цялото творение. Купнежа на Йов бе отговорен в личността на Исус Христос. Кой е този който ще сложи ръка на Него, който е Бог и на мене, който съм човек, за да се помириме. Отговора Исус Христос. Твоя е моя купнеше, след като има Исус Христос, след като Той е посредника, защо има битки? Защо има проблеми? Текста ни казва, ще дойде момент, когато всичко ще спре. Ще има ново небе и нова земя. Бог благоволява това нещо да стане. Това, че ти в момента страдаш, както Йов страда и деца вика не се изпълни неговото, т.е. той не видя Христос, но имаше тая надежда, която да бъде. Така е с тебе и с мене, мили братко и сестро. В момента Божието царство е всред нас, църквата и в сърцата ни. В един момент, ни казва словото, то ще завземе цялата вселена. Всеки език ще се преклони и всяко коляно, всяко коляно ще се преклони и всеки език ще изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бог Отец. Та ако ти купнеш за примирение, ако ти купнееш за нещата да се оправят, стой верен на Господа. Исус е пълната пълнота. Бог е благоволил в Него да има пълната, пълно, да има съвършенната пълнота. Следващия стих е също много интересен. До сега той ни говори за величието на Исус. От сега нататък той ще говори за нашето състояние от две части. Първо е какви сме били и след това какви сме. И това е много важно да го осъзнаем. До утре ние можем да четем Библията и да се помпим колко е Велик Исус по отношение на творението, колко е Велик Исус по отношение на църквата, колко е Велик Исус, колко е Велик, колко е Велик. Но ако това нещо няма промяна в твоя живот, мили братко и сестро, и в моя, това са приказки, които нямат никаква сила за нас. Хубавото на Божието дело е, че не само е знание, кой е Исус, богословие, но той един, който влиза директно вътре в сърцето. Ти спомняте ли си Божието слово? Той е меч, остър, от двете страни и започва да пронизва. Всяка една час и се стига чак до намеренията ни. Тоест, Господ, чрез това дело на Исус Христос, иска да промени тебе и мене. Но първо, за да ни промени, винаги ни се напомня какви сме били. Вижте какво казва текста. И вас, които бяхте някога отстранени и врагове по разположение чрез злите си дела. Иска да ви задам един въпрос. Преди да повярвате, преди да се покаете, мислили ли сте някога за себе си, че вие сте врагове на Бога? Не, нали? Всеки се е мислил, че ми не съм чак толкова лош, но той Бог ми остив и се имал едно такова взаимоотношение на... Би, той е добрия дядо, дядо Боже. Между другото, никъде в Библията няма това. Той е всевишния. Той е всесилния. Той е всемогъщия. Да го принезеш до един дядо е ужас. И като е дядо, като е чичо, като е той горе с пръчката, като е а, Вселенския полицай и всички тия работи, а, лесно е да го принизиш. Или да си кажеш, бе, той не ми е враг. Само, че Библията постоянно говори за това. Ще има връжда, ще има връжда. За да може Божия народ, Божия народ, да стигне до Бог, да има взаимоотношения с Него в Стария завет, какво трябваше да стане? Жертва. Без проливане на кръв няма прошка. Имаше цялата жертвена система. Имаше заповеди, имаше знанието, имаше богословието, имаше десетте Божии заповеди, 613 правила как да се изпълняват. Но начина по който стигаш до Бог не беше като ги изпълняваш, защото Бог знае, че ще ги нарушиш. Начина беше да разчиташ на Неговата милост. Затова Бог даде веднага левит книгата. Жертвената система. За да можеш да не разчиташ на себе си. А на Бога. Защо дойде Христос? съвършенната жертва. Йоан Кръстител казва, ето Божия агнец, който носи греховете на света. Бог не ни даде нови правила, не ни дари ново богословие. Дари ни по-ясно осъзнаване на Неговата същност и е това чрез Исус Христос, но спасението се остава едно, чрез Неговата кръв. Защо? Защото ние имаме проблем. По разположение чрез злите си дела. Тук думата разположение може да се преведе като естество. Буквално ние сме родени грешни. Това, че вашето дете или вашето любимото е палаво и върши зли работи и краде, и скуби, и бие и иска да е неговото, от гледна точка на Библията показва, че то е ударено от греха. Може ти да си го възпитал в, твое, в този начин, да, имаш и ти вина, сигурно, но нещо изведнъж отвътре в него, преди то да може да разбира какво му се говори, изведнъж иска да е на неговата. И почва да ропта, и почва да блъска, и почва да прави всякакви такива неща. И какво може да кажем според Библията? Този дребусък е отчужден от Бога. Това е нашето естество още от рождението. Второто нещо, което тези стихове ни казват, е, че ние сме отчуждени от Бога в сърцето си. Целият ни живот е живот на отчуждаване. Отчуждаване на родители от деца. Отчуждаване от съпрузи и съпруги. Отчуждаване от полиция и, и обикновени хора, отчуждавани от политиците, на всякакво ниво има отчуждаване. И ние се си казваме да сменим управлението, да сменим управлението, да сменим дори някои имат радикални мерки, отиваш и избиваш всички и а, наново почваш. Проблема е в сърцето, проблема не е тук. Проблема започва от сърцето. И проблема какъв е? Че целият свят е отчужден от Бога. И когато ти си отчужден от Бога, няма как да не си отчужден от другите хора. И ние това го живеем постоянно в живота си. Ние знаем какво е да сме уж заедно, уж на едно легло да спим, уж това, уж това, уж това. Но някой път има неща, които си казваш, бе, какво става тук в тая работа? Текстът ти казва, преди да повярваш, си отстранен, отчужден, Враг по разположение на злите си дела. Забелязвали ли сте, че хората обвиняват Бог за проблемите си? А че когато Бог не ми трябва и съм весел всичко е наред в момента, в който дойде проблем, защо той не помогна? Къде беше той? И почваме всякакви такива неща. Ама това е очевадното. Има и друг момент. Има момент, в който ти отиваш и споделяш, понеже си свидетел, споделяш това, което си опитал, благата вест. И в 90% от случаите, дано е по-малко при вас, реакцията е, о, пак ли ще ми говориш за тия глупости? За прошка, за ад, за рай, за Божия сен, за кръсна смърт. Ма това е много осъдително. Аз искам да се чувствам добре. В Римляния ни се казва, че Божия гняв се открива от небето върху всяко безчестие и неправда на хората. Вижте какво правят хората. Които с неправда потискат истината. Не, че ни я знаят. Не, че ни я приемат. На друго място е я ограждат. Те си изграждат своя истина и другата просто я заглушават. И оттам, първо римляни, като прочетем нататък, виждаме последствията, които, които ще се случат. Та това е твоето и моето естество преди да повярваме. Обърнете внимание, в Стария Завет Бог постоянно казваше на Израел, спомни си, че ти беше роб в Египет и аз те изведох. Ти нищо не направи от само себе си, което да ти доведе до състоянието, в което си сега свободен, в обещана земя, благословен. Днеска, мили братко и сестро, Божието Слово ни напомня абсолютно същите неща. Ти се радваш на тия благословения, радваш се на този спасител, но това да не те възгордява и да тръгнеш да търсиш други духовни опитности, друга пълнота. Защо? Помни откъде те взех. Отчужден, Враг по естество зли дела. Нищо добро няма в Тебе. И текстът продължава: А сега примери, чрез Неговата смърт в плътското му тяло. Значи преди сме отстранени, сега сме примирени. С Бог не може да се разбереме. С Бог може само да се примириме. Чуйте какво казва Словото. А всички ние. Гледайки Господната слава с открито лице, като в огледало, т.е. Божието дело в нас, се преобразяваме в същия образ от слава в слава чрез Господния Дух. Невероятен стих. Когато Господ те спаси, от враг, от отчужден, от такъв, който естеството ти е било зло, той дава една сила в тебе, която се нарича Господния дух, личността на Светата Троица, Божия Святи дух, идва в тебе и започва да те преобразява. Ние всички знаем плода на духа. Любов, радост, мир, дълготърпение. И Павел казва, а всички ние, гледайки Господната слава с открито лице, като в огледал, ние виждаме промяната в себе си. Виждаме промяната, преобразяването и се преобразяваме в Божия образ. В образа на Неговия син. Това е целта на Твоя и на Моя живот, мили братко и сестро. Не само да се отървем от ада, а да бъдем подобни на Неговия син, нашия Господ и Спасител. Обърнете внимание на фразата сега. Преди си бил такъв. Сега. Сега си различен. Сега си възлюбен. Сега ти си дете на Бог. Между другото, един въпрос да ви задам. Във вашия ум, Бог радост на личност ли е или е навъсена? Библията казва, че около Него е радост, в Него е престол, е веселие. Обаче нашата връзка с Бог някак си я приемаме като Той е отделен, отдалечен, вечно сърдит и вечно недоволен. Ако това нещо е така, мили братко и сестро, има вероятност ти да не си се смирил пред Бога. а да продължаваш да си отстояваш твоите разбирания и разбира се, ставаш противник на Бога. В момента, в който се смириш, ти можеш да кажеш едни невероятни думи, искам да ги, които Исаия казва в 61 глава 10 стих и с тях завършваме. Ще се развеселя премного в Господа, душата ми ще се зарадва в моя Бог, и обяснява защо. Не просто е така, щот Макефи. Защото той ме облече с одежди на спасение, загърна ме с мантия на правда, като младоженец, украсен, подобно на първосвещеник, с венец като невяста, нагиздена с украшенията си. Мили братко и сестро, може ли този стих да го четеш и да кажеш: Това е реалността в моя живот? Тези неща, които той казва, защото той ме облече, той ме загърна, единствено са възможни чрез Господ Исус Христос. В момента, в който добавиш нещо към Христос, не можеш да кажеш загърнаме. Не можеш да кажеш защо, защото всяко друго нещо, което не е Бог, което не е Божия Син, не може да даде. То отнема. Отнема радостта ти, отнема живота ти, отнема надеждата ти, отнема мира ти и нямаш наслада в живота. Осъзнаваме ли края на нашия живот като християни, според Библията, какъв е? На празничната трапеза на сватбата на Агнеца. И ние не сме гостите, ние сме невестата. Представете ли си? Ние сме невеста, която тук се приготвя за сватбения ден. А кой е младоженеца? До сега говорихме за него. В него Бог, Бог воли да всели съвършенната пълнота. Взете такъв, който си противник, взете такъв, какъвто си а, срещу Бога, взете такъв, какъвто си а, по естество, пълен с грехове и тръгваш срещу Бога с зли дела, но сега чрез Неговата кръв те облече с прошка. Чрез Неговата жертва те загърна с правда. И това в началото ти казва, Господи, кой съм аз и кой си ти? Благодаря ти. И след това едва чувство на радост. Ще се развеселя премного в Господа. Душата ми ще се зарадва в моя Бог защото Той ми облече с одежда на спасение, делото на Исус Христос. Загърнаме с мантия на правда, апостол Павел Филипяни казва, облечени сме с Христовата праведност, като и обяснява колко сме красиви. Като младоженец украсен. Сега, в нашето време младоженеца много не са на гиздва, въпреки, че на някои сватби доста са гиздят. По това време той е било един цял ритуал им за момчето и за момичето. И, и автора казва, Господ ме облече отгоре до долу и ме направи красив в неговото присъствие, като младоженец украсен. Втората част е много по-интересна. Подобно на първосвещеник. Ако спомняте някои от моментите, когато сме говорили какво е облеклото на първосвещеника, ма то е великолепно нещо. По всякакъв възможен начин в Стария завет Бог е искал да покаже на народа, че го обича. И посредника, който беше сложен тогава, първосвещеника, носеше, ако си спомняте, един наградник с 12 камъка. И на всяко един от тези камъни беше името на израелските племена. Да са близо до сърцето му. Символа Бог казва: това е. На двете му рамена имаше отново два камъка, на от двете отстрани бяха написани по шест и по шест имената на еврейските племена. Аз ще бъда силата ви, казва Бог. Спомняте ли си на турбана на, на, на първосвещеника какво пишеше? Отделен за Господа или свят за Господа. И когато Исаия казва, подобно на първосвещеник, мили братко и сестро, Господ те уверява в своята си любов. Господ те уверява в своята си сила. И Господ те уверява, че си свят за Господа. Със венец, като невяста, нагиздена с украшенията си. И завършваме с тази част. Има едно условие. Всичко е прекрасно. Всичко е чудесно. Представете си, да се жени едно семейство и момчето да каже на момичето или момичето на момчето няма да се разведа с тебе. Каквото и да става, ще ти остана верен. Ще бъде твоята сила, ще бъде твоето сърце, ще бъде всичко за тебе. И тя да си каже, хм, значи мога да правя каквото си искам. Колко от вас ще кажат, тук работата е объркана. За да не вземем ние да си помислим, че виждайки Божието величие, че и ние сме велики, защото това много го има. Почваме да съдим, почваме да оплюваме, почваме фарисейство. Божието знание е назначено да те смирява. Те се издигаха, съдиха и когато дойде Божия син, не го разпознаха. Автора казва, апостол Павел казва, ако останете основани и твърди в вярата и без да се помръдвате от надеждата. Коя е надеждата? Че Бог благоволи да всели в него съвършенната пълнота. И в този, който има съвършената пълнота, Бог избира да се примири с теб. Ти нищо не можеш да направиш, не можеш да добавиш, за това, което Бог прави. Единственото, което може да правиш е да стоиш, да устояваш в тази благодат. Което означава живот на покаяние. Апостол Павел казва: Изследвайте себе си дали няма горчив корен във вас, който може да зарази и цялата църква. Изследвайте да не би да сте си помислили, че без да се покаивате, Бог може да продължи да ви обича. Да си казвате, тъй ли, значи мога да правя какво си искам. Тя, тая любов велика, той, то Бог велик. Нали има го това е изкушение? То, понеже Бог прощава греха и колкото е по-голям греха, толкова е по-голяма благодата, следователно, давай да грешим. Апостол Павел казва, не, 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 това, това е глупост. Ти си възлюбен. Ти си нагизден с правда, с спасение и с милост. И ти си призван да бъдеш свидетел. Вече не живееш за себе си. Ти си изкупен с цена си, купен ли братко и сестро. Ти не угодничиш на хора вече. Не угодничиш на дума, на близките, на роднините, на шефовете, на това. Ти угодничиш единствено на този, който те е нагиздел. И ти е показал любовта си и милостта, ти. милостта си. А Той е царя, властелина на Вселената. Той е царят на твоето и на моето сърце. Затова, остани твърдо във вярата, без да се помръдваш от надеждата, която ти е открита, в благовестието, което сте чули и което е било проповядано на кой? На всяка твар. Няма българин, няма руснак, няма американец, няма украинец, няма швейцарец. Няма националности. Божи народ. И Павел казва, аз станах служител на това. Не искаме ли, братко и сестро, има ли част от твоя живот, която не е подчинена на Господа? Има ли част от твоя живот, която ти скажва, той е толкова велик, значи аз мога да правя каквото си искам. За някои неща, добре, добре, това ще го направя, но има ли други неща, за които си казваш, не мога. Това ми е по-важно. Одобрението на хората. Да сме всички на един ум, следователно аз да пожертвам моята вяра и моята надежда, и да бъда на един ум. В обществото това е навсякъде. Ама мани гоня сектанта. Мани гоня вярващия. И, и, начина да те приемат е като видят, че ми, ти не си много по-различен от тях и може да правиш същите глупости. Апостол Павел казва, моля ви, останете основани и твърди на вярата. Коя вяра? Това, което, за което говорихме. И на надеждата. Коя е тая надежда? Че в Христос имаш всичко. Господа ни благослови. И чрез смирението, което този, това слово трябва да ни доведе, да получим Божиите благословения и силата му да вършим дела за Него навсякъде, където и да сме призвани, защото трябва да сме му свидетели. Трябва да разказваме на хората. Ако искате да говорим за вярата след това, моля ви останете. Със сигурност ще има време, дори урока на брат Павел да върви през това време. Моля ви, останете. Това е много важно за Господа, за църквата и за вашето духовно израстване. Нека да се помолим. Спасителю благи, Господи Боже наш, толкова ти благодариме за Твоето Слово пълно с отеха, пълно с наставления, пълно Господи с благодат и милост, пълно Господи с изобличения и поправления, с една цел да направи Божия човек готов за всяко добро дело. Съвършенно готов. Благодаря ти, Господи, че нас недостойните се ни да бъдем Твои свидетели. Помогни ни да говорим само това, което сме опитали, а не да философстваме. Помогни ни, Господи, да не огаждаме вече на човеци, а на Тебе, който умря и възкръсна за нас. За да не живеем вече живите за себе си, а за Тебе. Да бъдем твърдо основани на вярата и да не напускаме надеждата, която ни е открита. Да бъде слава на великото Ти име Спасителю. Амин.